Здрасти, приятели! Както сте видели от предния клип, намираме се в Свети Влас. Къде съм на обичайно за мен място? Ще потренирам. И съм решил днес да направя една доста бърза тренировка с набиранки, кофички и малко корем, за да има време за плаж. Така че останете с мен да направим една бърза тренировка. Завършихме днешната тренировка, както сте видели, направих 6 кръга от само основни упражнения. Едното упражнение беше набиранки с широк хват, другото упражнение беше кофички и последното упражнение беше за корем на шведската стена. Реших да разнообразя тази тренировка и да направя тези кръгови упражнения. От предните 2 дни, първия ден изкачвах връх Свети Илия, той е малко по-нагоре, точно от тук е пътеката между другото. А вчера правих крака, предполагам сте гледали тренировката, на плажа. Така че 2 дена крака, реших днес да бъде само горна част. Доволен съм между другото, който е правил лостове, знае, че не е малко 6 серии набиранки с 6 серии кофички и то кръгови. Между кръговите почувах някъде около 30-40 секунди. Цялата ми тренировка не ми отне повече от 20 на минути. Заедно с загрявката. Така че това е от мен за днес. Ако ви е харесал този клип, ударете по един лайк. Абонирайте се за канала, защото ще продължа да качвам все така интересни видеа. Чао от мен и до скоро виждане. Сега е време да ходим на плаж.